със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с водещата футболна вест от страната. Тя е, че Илиян Илиев се завърна отново на тича. Днес той постигна договорка с ръководството на Черноморе и за втори път след периода 2004-2006 година ще застане начело на моряците още по темата. Един от най-големите любимци на тича, бившия национал на България Илиян Илиев, се завърна начело на Черноморе. Специалистът, който през есента извърши чудеса начело на Верея Стара Загора, днес постигна договорка с ръководството на моряците, съобщи официалния сайт на тима от морската столица. Досегашният наставник на клуба Емануел Луканов ще продължи работата си като директор на детско-юношеската школа. Това ще е втори престой на Илиян Илиев начело на Черноморе, като именно матича започна не само професионалната му кариера като футболист, но и като треньор. Участникът на Мондиал 98 във Франция ръководи моряците в периода от 2004 до 2006 година, след което работи последователно в Берое на два пъти от 2006 до 2007 и от 2008 до 2012 година. Бе начало на Левски през сезон 2012-2013. След това по Янголския Интер клуб от 2014 до 2015 година премина през Локомотив Пловдив 2016 и за последно бе начало на тима на Верея. Сега продължаваме с един малко популярен спорт у нас – бриджа и имената на призорите в поредното издание на Международния коледен празник в град Добрич, в който взеха участие 28 двойки и 14 отбора от страната и Румъния. С участието на 28 двойки и 14 отбора от Букурещ, София, Варна, Бургас, Шумен, Силистра, Провадия и Добрич се проведе традиционния коледен бридж празник в град Добрич. След няколко часова на превара двойкове, турнир шампиони станаха Светла Ненова и Стефан Георгиев от варненския бридж клуб Асопика. Следвани от варненските двойки Иван Иванов и Драгомир Мартинов и Калин Карайванов Пламен Христов. Четвърти останаха Станислав Нетков Добрич и Радослав Радев Варна, а пети е Софийския звезден тандем Диан Данаилов и Иван Цончев. Отборният турнир се изиграва в формат 7 мача по 6 игри. Последният кръг отбора Добрич Плюс в състав Бождар Пеев, Йордан Щерев от Добрич и Любомир Игнатов и Ивайло Манов от Варна се наложи над състава на Радков 2, Станислав Нетков Добрич, Радослав Радев, Андон Андонов и Марк Андонов Варна. И така спечели шампионската титла и голямата награда цяло печено прасе. Загубилите останаха на третото място, а втора се класира друга варенска формация Марена с капитан Марияна Щерева. Най-добрият ни пловец в момента, Антон Иванов, изпраща една изключително успешна година. Но въпреки това, той е амбициран през 2018 година да постигне още по-добри резултати в басейна. Антон Иванов е първият българин, който слиза под границата от 52 секунди на 100 метра бътърфлай в малък басейн. Именно тази дисциплина е считана за гросмайсторска в най-трудния стил на плуването. През изминалата година Антон донесе много радост на почитателите на този спорт у нас, като на световното първенство по плуване се нареди сред 8-те най-добри в света на бътърфлая. Той спечели бронзов медал на световното първенство за младежи в Индианаполис, отново в короната си дисциплина 200 метра бътърфлай. Мисля, че сега вече още повече ме уважават отпреди, но и всеки иска да те побеждава, както и ти искаш да победаваш всеки, така че винаги съм приятел с абсолютно всичките ми конкуренти извън басейна, но в басейна вече всеки се бори за себе си. Заради успехите си Антони заслужи прозвището българският Майкъл Фелпс. Аз предпочитам да съм български Антон Иванов, не да съм българския Фелпс, защото едното няма нищо общо с другото, ние сме различни типове овци, но се надявам това да ми помага за бъдеще. През следващата година Иванов ще продължи образованието си в Съединените американски щати, след като бе прият в университета в Олбърн, щата Алабама. Там българският пловец ще учи бизнес, а в последствие и спортен менеджмент, като му осигурена пълна стипендия. Президента на Народната ни федерация по биатлон Екатерина Дафовска сподели своите очаквания за предстоящо участие на народните ни спортисти на зимните олимпийски игри в Пьончан, Корея, които ще се проведат до година от 9 до 25 февруари. 10 човека сме класирали, скоро време, от 92-а година да кажем, не се е случвало, така че за моментното състояние на българския ни спорт мога да кажа, че също това е много голяма изпълнена цел. Очакванията са ни за достойно представяне от мъжкия отбор. Не говорим за никакви медали, нека да бъдат спокойни, да са здрави и да наемат ден. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.